Здравейте! Аз съм Ирина, а вие сте с канала Гледай бе, в който си говорим за кино. Скъпи мои мюзикъл любители, нашият час настъпи. След дълго чакане Уикед, с официално заглавие на български злосторница, е вече на екран и имах честа да му се насладя още преди да го пуснат официално по кината. Ох, какво преживяване беше това! Малко контекст за зрителите, които не са запознати с първоизточника. Историята е базирана на книгата Wicked – The Life and Times of the Wicked Witch of the West от Грегори Магуайър и се впуска в миналото на злата вещица от Запада, позната ни от магьосни като Тос. През 2003 година е поставена за пръв път като бродуейски мюзикъл с музика от Стивън Шварц и сценарий от Уини Холцман. Главните роли на Елфаба и Глинда тогава са поверени съответно на Индина Мензел, известна като гласът на Елза от Замръзналото кралство, и Кристин Ченует. Мюзикълът бързо става хит и от тогава покорява сърцата на фенове по света. През 2021 година научихме, че тази магия ще оживее и във филмова версия. В главните роли влизат Ариана Гранде като Глинда и Синтия Риво като Елфаба. Избор, който честно казано надмина очакванията ми. Няма да навлизам в темата за скандалите около актьорите, прекъсванията на снимачния процес заради COVID и другите пикантни подробности от кухнята. Нека направо ви разкажа моите впечатления от филма. Кастингът за всички роли за мен беше 10 от 10. Имаше запис, в който Ариана Гранде научава новината, че е избрана като Глинда и през сълзи заявява: ще се погрижа толкова добре за нея. Смело мога да заявя, че успява да изпълни обещанието си. Тя е едновременно изкрящо чаровна и комично гениална. Нито за секунда не излиза от образ. С лекота е абсорбирала всеки жест, всяка нотка на гласа, всяко пърхане с мигли, така типични за героинята. Вокално, няма какво да се лъжем, Ариана се е доказала многократно. Тук разгръща пълния си потенциал, като дори класическото пеене и се получава с финес и непринуденост. Синтия Риво като Елфаба също е страхотно попадение. Дълбока, емоционална, силна. Тя улавя същността на Елфаба с много топлина и нюанс. Гласът е толкова богат и многопластов, че всяка песен е наслада. Двете с Ариана споделят химия, която е като електрически заряд. Всяка тяхна сцена е празник за сетивата. Хубави думи могат да се кажат и за Джонатан Бейли като Фиеро и Питър Динклидж като гласът на доктор Диламот. Мога да изброя всеки друг актьор по-отделно, защото не открих някого, към когото да отправя каквато и да е критика. Визуално филмът също омагьосва. За костюмите и грима си заслужава да се направи цял отделен епизод. Изпипани са до последния детайл и самите те разказват история. Признавам си, от трейлърите и първоначалните официални снимки бях скептична към цветовата гама, избрана за филма, но вече в киносалона бързо разбрах защо е именно такава. Все пак, това основна историята на зелената вещица и всички цветове от палитрата са в комплимент именно на този цвят. Всичко, от костюмите до декорите, е построено перфектно. Интересен факт е, че са изградили физически декори, които са само допълнени от CGI. Съответно, всичко изглежда по-достоверно, по-красиво и повече на място. Компютърните ефекти са блендирани добре и също стоят правдоподобно, без да вадят зрителя от историята. Хореографите и движенията на камерата са синхронизирани перфектно. През цялото време има едно много приятно балансирана динамика, която успява да задържи интереса на зрителя от начало до край. Забелязах, че има много близки кадри на лицата на актьорите, което прави тяхната задача изключително трудна. Но въпреки това, те се справят блестящо. Всяка мимика, всеки жест е правдоподобен и винаги удря в целта, независимо дали да разсмее или да разчувства. Дори филмът да е само първата част от историята, той оставя усещане за завършеност. Темите – приятелство, любов, борбата на различните – са представени с емоционална тежест, която оставя следа. Всеки персонаж е детайлен, а историята тече с логика и плавност. Мисля, че екипът е взел правилното решение да раздели филма на две части, съответно за първото и второто действие на мюзикъла, защото така са имали възможност да представят цялата история в пълнота, без да ни лишат от нито един музикален номер. Нещо повече, има дори бонус такива. За мен 2 часа и 40 минути минаха неусетно.
А сега с нетърпение очаквам част 2, която ще излезе през 2025 година. Да знаете, пее се, ама много се пее. Ако мюзикалите не са вашата чаша чай, може би няма да оцените магията на Уикет. Но ако обичате музиката, изкуството и историите, които остават в сърцето, този филм е точно за вас. Вземете приятели, семейство или просто себе си и се потопете в този шедьовър. Филмът е направен с толкова любов и уважение към оригинала, че не мога да не го препоръчам горещо. Това е кино за феновете, направен от фенове и със сигурност ще се помни като пример за това как се прави екранизация на мюзикъл. Ще се радвам да чуем и вашите впечатления. Любопитно ми е, например, как възприемате филма вие, които не сте толкова фенове на жанра. Ако това ревю ви е харесало или ви е било полезно, оставете по едно палче. Чао и до скоро!